Ако успееш да направиш 30 лицеви, печелиш Fit Dinner Bowl плюс айран. 1, 2, 8, 9, 30! Ти наистина ги направи! Дай 5! Ето, абсолютно заслужено си печелиш този Fit Dinner Bowl с айранч. Я дай един съвет на хората, които искаш да мотивираш. Спортувайте и не се отказвайте. Абе, 20 мога. Ама другите 10 може бавничко. Мотивирайте за 10, примерно, и го дайте наполовина това. Как да го разрежа на две ли? Мога да ви надъхам по друг начин. Юни месец в момента има промоция за този същия Fit Dinner Bowl плюс айран на 4 евро. Надъхах ли ви? Да. Ето, значи ще дойдете и ще си вземете. 30 лицеви. И е за вас. И остава безплатно за вас. 30! Ето един Fit Dinner Bowl. И да знаеш, че в момента има промоция от 4 евро за този Fit Dinner Bowl плюс айран. 30! Ти си първата жена, която се спечели Fit Dinner Bowl плюс айран. Тренирате ли нещо? Тренирам бокс, преподавам слинго танци и има малко дете, което е 15 кг и постоянно го нося на конче. И това също е тренировка. Как може да мотивирате младите да тренират? По-малко цигари, повече спорт, това е. 30 ще направи, вие ще дадете на някой друг. Добре, давайте. 8, 9, 30, 100! Хайде сега да изпълним заръченото от човека и да подарим храната на някой друг. Елате с мен. Здравей! Един добър човек ни каза, че може да споделим тази негова награда на някой друг и ние искаме да дадем тази награда на вас, така че това е за вас, от нас, от Аладдин Foods. Благодаря. И ние ви благодарим. Хубав ден!